Здравейте! В това видео ще минавам или най-новият и най-небалансираният Insane Demon, в който първите 5% са 9 фрейм перфекта, а след това нивото е като нормално 8 или 9 звездно Insane ниво. А трикът за да минете това ниво полесно е да използвате 60 FPS, а след като минете 5% или да го повишите или както аз направих да не го повишавате. One hour later. Нивото беше ужасно заради началото, а след това беше полезно до края, но поне беше безплатен Insane Demon, а опитите ми можеха да са много по-малко ако бях практикувал от 2 до 5% вместо да играя цял един час без да го практикувам и също това беше 69. Insane Demon. Благодаря за гледането. Довиждане.